Къде си тръгнал с разпятия система? Колко тъпки имаш? Тая на едно друго дете. Така че трябва да му я върнете. Добре. Да. Е, на онова дете там. Кое дето яде ли? Което яде детето, да. Да? Но той ще я стигне сега. Ето така. Я да видим, ще я стигнеш ли топката? Ще я стигнеш ли топката? Ела тука, не се бяга така самичка. Ела тука. Хайде ти си бърз. Значи ще трябва една такава манинка да ти вземеме топче. Ама той с голямата си играе много. Да. Ще дадеш ли на бабка? Ще кажеш благодаря. На бабка. Да, не голяма. Опе. Да, я му я сложи горе. Горе му я сложи на пейката, да. Искам да не забегна на тръпката да си я подам. Чакай, остави го, бе. Страшна работа това е. Мама не Ами дава не такива. натам, ела тука. Мама не дава такива работи. Каза ли си благодаря? Благодаря за хубавата топка. Да, като се науча да